че няма да ме купят, независимо колко пари ще предложат. Това, което съм минал, това, което е било унижено моето семейство, да бъде изхвърлено от единствено жилище и то от лихвар. Нека да ме съди Стоян Александров. Нека да се опита. Изхвърлиха ме от единствено жилище. Унизително, с помощта на частен съдебен изпълнител, ще си му кажа името. Никола Попов, който си е един обикновен измамник, попълва документи с невярно съдържание, връчва ги на жена ми, че му е била длъжник, тя не е осъдена от съда. Измами и ментори. Изхвърлиха ни от жилището по възможно най-културния начин. С измама. Аз да го напусна сам. Не с бой. По същия начин посъветвах Николинка. Никой няма право да влиза в чуждо жилище без да има съдебна заповед. Прокурорска заповед частният съдебен изпълнител не може да извади. Той е съдебен изпълнител. Затова, ако някой иска да влезе в чуждо жилище, звънете незабавно на полицията, защото частният съдебен изпълнител може да си бъде поредния измамник, както реално се случва. Не всички частни съдебни изпълнители са измамници, но большинството, да, нека да си провери, който иска поканата с доброволно изпълнение, да я сравни с образеца, който е утвърден от Министерството и ще му стане ясно кой го лъже, кой го мъми и защо. Благодаря ви, че се отзовахте, макар и скромно. Дадахме началото. По-нататък ще продължим. Човек по човек за нас е ценен, защото не може да бъде купен. Потърпевшия, който лично на гърба си изпитва несправедливостта на съдебната система, той не може да бъде подкупен нито от партии, нито от политици и змекярчета. Защото, както политиците казват, в политиката всичко е възможно, но в живота не трябва да е така. Всеки има право на справедлив и безпристрастен съд. Какъв безпристрастен съд, след като самия съд е нарушител на закона? Вие си правете сметките. За това, за пореден път казвам, помогнете това, което ние се опитваме и публикуваме безплатно като жалби, като искове за нищожност на страницата на Асоциацията за защита на длъжника, в сайта на Асоциацията и в нашето гражданско движение покана за доброволно изпълнение. Това, което е съставено от екип, от хора, които разбират закона, ние сме го публикували и затова моля да го разпространявате, всеки да го ползва безплатно, да се внесе в съда, за да може да бъде съда притиснат да се произнася вече за всички еднакво. Не всички съдии са боклуци. Има много съвестни и свестни. Който и да се произнесе от тях, ще е полза за всички останали, защото ние това нещо ще го разпространим. Ще похвалиме този съдия, както и младшия съдия Кунчев се присмя на Конституционния съд. Конституционният съд излезе с конституционно решение, че хонорара, който получават юрисконсултите от Топлофикация, 300 лева е законен. Младшия съдия, подкрепен от две дами, които имат чест и достоинство, излезаха с влязло сила решение и казаха, че на Топлофикация и се полагат не повече от 30 лева и съда присъжда само това, което е заслужено. Всичко останало е неоснователно обогатяване. Затова всеки, на който са му взели повече от 30 лева или 50 дори, може да съди Топлофикация с иск за взети без основание пари и да си поиска връщането както от съда, така и от частния съдебен изпълнител. Това нещо си мълчат и не го казват другите, ние го казваме, за да бъде от полза на всички, които са пострадали. Та да се върне към решението на младшия съдия и неговия колектив. Тримата съди, значи има и такива, които са свестни,
се присмяха на Конституционния съд и му казаха право в очите в съдебно решение. Когато има еврорегламент и той е от по-висок ранг, съдията не се съобразява с Конституционния съд и постановява решение, което отговаря на европейското право. Евала на такива съди все още не е загубена България. Но другите, които са чисти боклуци, просто трябва да бъдат изчистени от правосъдната система. Затова ние казваме да се прочисти правосъдната система от боклуците, но те вътре сами не могат да се прочистят, защото им мерише еднакво. Трябва да им помогнем, като изобличиме всеки един съдия. Като му се прокоментира акта, то от него му излиза колко е грамотен, колко е съвестен, има ли морал, познава ли закона. Това е неговия продукт. Прочитате едно решение и ви става ясно колко е читав съдията. Прочитате едно постановление на прокуратурата и ви става ясно колко е читав и прокурора. Затова нека да се обединим, да започнем едни и същи действия и само заедно и съвместно може да стигнем до някакъв успех. Няма да успеят да ни заблудат и да ни изложат много хора, които мислят за едно и също нещо. Благодаря ви, приятели, останете със здрави и до нови срещи!